Казвам добър ден и добре дошъл на Пламен Петков. Пламене, здравей, с теб се запознахме в социалната мрежа TikTok. Причината да бъдеш гост в нашото предаване в Zoom среща е организирани от теб протест на 20 октомври тази година от 12 часа в София под наслов Заедно за България. Какво представлява този протест, това шествие, как реши да го организираш и какво следва от това? То не е точно шествие. Добър ден първо да кажа на теб, господин Филипов, на уважаемите зрители, които ще гледат това. То не е точно протест, това е едно импровизирано мероприятие, по-скоро е шествие. Излизаме всички етноси, българи, турци, роми и всички останали етноси, които живеят на територията на България и на чиято лична карта пише българин, които имат българско гражданство. Всички хора, които по някакъв начин са мачкани от системата, всички хора, които по някакъв начин са принудени да напуснат дома си, за да могат да изхранват себе си, семейството си, близките си и така нататък. Аз мятам, че в последните 35 години нашата държава или така наречения репресивен апарат направи всичко възможно да държи определени етноси и най-вече ромски етнос далеч от процесите, които се случват в държавата. Тоест, за мен тези хора не се почувстваха част от обществото. И тази вина имат само управляващия ни елит. Защото, господин Филипов, интеграцията, която така ни набиват за 35 години, тя не е просто да хванете някакъв човек и от място, където живее, да го премести на едно друго място. Съответният човек трябва да го почувства това, трябва да бъде прият от обществото, трябва да бъде част от това общество. В момента събирам всички етноси, защото искам и ромската общност, и турската общност, и всички други общности да се почувстват част от България. Искам те да се заявят. Искам да излезем рамо до рамо, защото това е истинската интеграция, това е истинското участие, това е начина, по който можем да задействаме един процес, да дадем един пример на останалите хора, как могат да се случват нещата. Не може някоя общност да стои отстрани. Не може някои хора да не са смятани за равни. Защото в момента, господин Филипов, ще ви кажа, че много хора от ромската общност ми казаха: брато, няма как да дойдем, ние ще бъдем бити от полицията, като видят роми, като видят това. Разбирате ли, уважаеми зрители, докъде сме стигнали? Хората ги е страх, хората от ромската общност ги е страх да покажат и да заявят себе си, защото някой внушава, че ще бъдат бити и ще бъдат тормозени. Аз искам това нещо да се промени. Ако някой тръгне срещу тези хора да ги тормози, да ги бие или по някакъв друг начин да ги малтретира на това събитие, първо ще трябва да малтретира мен като организатор и като идеолог на цялото това нещо. Аз няма как да го позволя това нещо. Искам да кажа, че събитието е абсолютно законно и легално. Има подадени документи в Столична община, регистрирано е. Всичко, целият този процес е съгласуван с СДВР, ще бъде осигурена охрана. Евентуално, ако хората се страхуват от нападения на агитки и от други такива индивиди, които целят етническа омраза, разделение и съответно да си играят тяхните игри, всичко това ще бъде предотвратено. Това трябваше да бъде следващия ми въпрос по отношение на провокатори. Очаквате ли да има провокатори или на това шествие и как ще бъде предотвратено това нещо? Но ти току-що го спомена. Мога да го спомена и пак. Провокатори винаги е възможно да има. Не от агитки, от някакви други хора, които знаете, че правят всичко възможно, за да няма обединение между хората. Защото обединението между хората означава, че ние разваляме играта на така наречените партии, които държат властта и които целят и които печелят и които съществуват благодарение на нашето разделение. Едната част от партиите е на етническа основа, няма да споменавам такива, които пазят уж етническия мир вече 35 години, други партии, които пък са уж български патриотични организации, които пък защитавали българите, и едната и другата общност виждат колко тези партии всъщност защитават интересите на едните и на другите хора. Аз съм Понеже, съгласуван. Да. понеже това ще бъде граждански протест седмица преди изборите в България,
Как ще успееш да разграничиш тази гражданска инициатива от това този протест да не се превърне в предизборен митинг или шествието да прерасне в някаква кампания на някои от партиите? Как ще успееш да предотвратиш това нещо? Много хора ми задават точно този въпрос и много хора не вярват, че всъщност аз съм независим и всъщност мисля, че някоя партия и някоя организация ми плаща. С точно този въпрос ми зададе и директора на отдел сигурност на масови мероприятия от СДВР. Аз му казах, господине, колкото и да не ви се вярва, все още в тази държава има хора, чието водещ интерес не са парите и интересите, а някаква гражданска позиция. Аз съм призовал и постоянно призовавам, че всички, които дойдат на това шествие с фанелки, тениски, шапки, знамена на дадена партия, ще бъдат третирани като провокатори и ще бъдат изгонени от шествието. Ще бъде уведомена охраната от полицията, ще бъдат уведомени и другите хора, които са там. Повярвайте, никой от хората, които ще дойдат на шествието, не търпи политически провокации. Така че аз съм предупредил, че тези хора не са желани, как да кажа, да идват брандирани. Те са желани да дойдат като граждани. Защото аз поканих много членове на партии, които казаха, ние трябва да дойдем, но задължително брандирани. Това вие си правите сметката колко тези хора всъщност целта им е България или целта им е тяхната партийна реклама. Така че аз съм ги предупредил, че тези хора ще бъдат третирани като провокатори. Това е. Онова, което залагаш като резултат от това шествие, разбира се, като първа стъпка, предполагам, че това се прави за първи път по такъв начин в България, онова, което очакваш като резултати е най-малкото да могат хората да започват да мислят заедно, да се обединяват и да знаят, че са неразделна част от българското общество. Визирам тук и ромската общност, и турската общност, и българите като цяло. В крайна сметка България е съставена от различни нации, но ние сме един народ, български народ. Какви ще са очакванията като резултат? Очакванията като резултат е, първо ще спомена някои неща. Има много упреци към мен, защо го правя точно в неделен ден, защо ни е през седмицата, нямало да има депутати, нямало да има министри, целият репресивен така и държавен апарат почивал. И аз казвам на тези хора, ние не излизаме толкова да се покажем на тях, а излизаме да дадем пример на останалата част от обществото, че има едни хора, които са отишли там и по някакъв начин да задвижим един процес в съзнанието на тези хора, че българи, турци, роми и всички етноси могат да защитават България, своя дом заедно. И когато ние дадем пример, тези хора в един евентуален момент ще се присъединят като нас. Защото аз лично съм на максимата, че всеки трябва да бъде примера, който иска да види в света. Личният пример е най-важният. Когато ние в момента целта ми е да дадем личен пример как трябва да се задейства този процес в България, за да не бъдем апатични, за да вземем живота си в ръце, за да не стоим само пред телевизора, цъкащи с дистанционното и да хвърляме нецензурни думи по политици, управници, кметове, областни управители, а да излезем и да се заявим като хора. Смятам, че Пламене, това е правилният начин. Пламене, ако трябва някой, ако те чуе някой за първи път и за първи път те види, кое е посланието, което ти би отправил към него сега? Посланието, което бих отправил е, ние сме обикновени хора. Аз съм обикновен човек. Аз съм едно момче от Сливен. Подкрепят ме абсолютно обикновени хора. Нито партии, нито организации, нито коалиции. Елате. Елате хора, не се страхувайте. Така можем да си върнем дома. Така можем да постигнем това бленувано нещастие, това бленувано подобрение на нашия живот, което всички желаем. Но то така и не се случва, защото не го искаме. Елате с нас. Елате да излезем, елате да се видим, елате да покажем, че сме хора. Ние сме обикновени хора, не стоят зад нас и корпоративни интереси, Пеевски, Доган, Бойко Борисов, американско, руско, китайско посолство. Ние сме обикновени хора от България, които искат да живеят по-добре. И излизаме да го кажем. Елате с нас, ако искате.
ако сте мачкани от системата, ако искате да живеете по-добре, ако искате да запазите тази държава за децата ни, защото дома ни се заминава и всички ние го виждаме. Той се заминава пред очите ни. Ние ще загубим тази държава. Ще я загубим. Това искам да кажа. Добре, на финала на нашия разговор още веднъж да уточним, датата е 20 октомври, неделя, 12 часа в София. Организирано шествие заедно за България. Има ли вече начертан маршрут, по който ще се движи това шествие и към колко часа очакваш да приключи? Ще има ли възможност всъщност хората да могат да говорят на високоговорител или ще има само рупори? Ние ще има тон колона с микрофон. Както аз, така и всеки, който желая, ще се изкаже. Ще каже проблемите на своята общност, на града, в който живее, въобще как вижда промяната, какво трябва да се направи, защото мнението на всеки човек е важно. Аз не съм отишъл като вожд, там да ме слушат, да се показвам и така нататък. Маршрута на шествието, сборният пункт е площад Народно събрание, 12 часа се събираме там, говорим и това, което аз съм обявил, около 13-13:30 започваме да се придвижваме към президентството и фонтана на президентството. Там ще бъде крайната точка. Крайният час, който аз съм заявил за шествието е 17:00 часа. Така че това са 5 часа. Всеки човек ще има възможност да се изкаже. Даже по няколко пъти. Който желае, колкото време му трябва, искам всеки човек да бъде чут. Всеки човек от всяка общност. Човек от българската общност, човек от турската общност, човек от арменската, от каракачанската, от ромската, от всички общности. Искам да кажат как ги виждат нещата, какви са проблемите, мачкани ли са, какво може да се направи и така нататък. Пламен, аз ти благодаря за този разговор. Ние си даваме обещание с теб след това шествие отново да се видим, за да направиш един анализ как мина всичко това и какво следва от тук нататък. Благодаря ти. Благодаря. И аз ви благодаря, господин Филипов, и пожелавам лек ден на вас и на вашите зрители.